Хайде да видим господин Божанков. Уважаема госпожо Председател, под Ваше ръководство нашия парламент постигна нещо уникално. Ние доказахме, че троловете не са само в виртуалното пространство. Те са тук сред нас. Процедурата ми, госпожо Председател, е насочена към Вас. Когато видите трол на тази трибуна, моля, отнемете му думата. А Вие ще ми го посочвате ли, господин Божанков?